молят за мен и Бог почва да говори чрез тях и започва да ме провокува. Това, което са казали, е било Бог вижда това дете като Давид. Той ще хвали Бога с песни. Аз съм бил на 2-3 години. Взаимоотношения с Бога, да имат време с Бога. И ако ние не сме били в Неговото присъствие преди това и не сме се подготвили духовно, на къде ще ги заведеш? Трябва да знаеш. Здравейте на всички и добре дошли в поредния епизод на моя YouTube канал. Както виждате при мен е един много различен и съвсем скъп човек за мен, защото сме израснали заедно, спяли сме заедно, беляхме си дрехите, яденето и всичко, което може един човек да направи със свой приятел. И вярвам, че това нещо наистина много ще ви благослови, ще ви зарадва, ще ви хареса, тъй че сега е момент, в който може да споделите това видео, да се абонирате най-вече, да коментирате, да кажете на някой за този YouTube канал. И просто след това, ако искате да бъдете част от моите подкастове, може да ми пишете и ще се опитам да бъдете гост в моето студио. И така, започваме. Скъпи приятелю, мога да ни кажеш кой си ти? Първо, много ти благодаря за поканата. Чувствам се супер. Е много уютно, готино студио си направил. Цецо Кушев съм аз. По-познат в християнските среди с това, че пея, свиря, хвалител съм. Мога да повече да кажа. Семейен съм. Имам дете вече, което е на 4 години. Служиме на Бога заедно. И аз с тебе мога да кажа, че се познаваме много отдавна. Ние сме израснали заедно. Твърде дълго, да. Да, израснали са заедно. Освен всичките хубави неща и сме правили много глупости заедно сега. Нали? Трябва да няма да си скарваме кирливите ризи. Кажи една-две, ама запушете си ушите. Няма. Това в по-тесен кръг. Това ще да. на хора. И така, били сме съученици, ходили сме на училище заедно. Аз спомням много истории, човек, в училище. Твърде много сме имали. Много истории, спомням си една от всички истории. Имахме един учител. Няма да му казвам. Директора няма да му казвам името, Илонка се казва. Не, директора. Друг учител. Мойсей всеки ден идваше, обаче беше много духовно настървен. Чакай, кой? Всеки ден идваше. Ще ти кажа после. Идваше всеки ден, четеше книги. Носеше си Библията, което адмирации, нали? Не всеки на 14-15 години си носи книги и Библия в училище. Добре, че беше малка, не от тия големите, беше А4. Тогава нямаше смартфони, така да си щеш да е малко по-различно, но много ни се подиграваше и на тебе, и на мен. И на двамата. Не знам, не съм сигурен дали беше този момент, но аз и ти се бяхме преместили в друго училище и си спомням, че имаше, поне лично за мен, имаше някакъв такъв натиск от учителите, дори не мога да кажа да са учениците, не от учителите, много се подиграха за вярата на човече. Наистина. Единственият човек, който мисля, че беше даже от училището, беше само една от учителките по история, която беше и беше малко по-интересна относно нашата вяра, ни разпитваше и така. Но наистина, като се замисля, доста хора ни се подиграваха. Да. Понеже знаеха, че сме по-харизматични вярващи, говорим на езици. Да. И имаше един момент на подигравка. И имахме си доста добри приякори на пасторе, отче, папа. Да, ти беше отче. Но мисля, че си струваха тия моменти, да си кажа честно. Това те изгражда малко или много. Не е лесно за едно момче, тинейджър, който е на 14-15 години, да минава през подигравки такива моменти, но пък това ти изгражда. Да, разбира се. После, като влезеш в по-сериозната част от живота, завършиш училище, си малко по-подготвен за това какви са хората. Колко могат да са груби и колко могат да са неразбиращи. Това, което ти си приел като вяра, като духовност. В смисъл, ти си с тях всеки ден и знаеш всеки ден какво ще ти кажат, всеки ден претърпяваш едно и също. Да, абсолютно. Той като нещо, което се повтаря, да разбираш ли, непрекъснато, но въпреки всичко живееш това нещо. Абсолютно. Но да ти кажа честно, аз съм благодарен за такива моменти, през които сме минали, защото наистина са ни изградили. Говоря лично на себе си, наистина са ни изградили или мога да се кажа, че днес наистина благодарение дори за тия подигравки и всичко останало, сме наистина това, което сме днес. Да. Наистина сме това, което сме днес. И така, кажи ни нещо малко повече за себе си, от сорта на това,
Дали има момент в живота ти, в който наистина нещо се е обърнало на 180 градуса? Почна от там, че съм бил вярващ през почти целия ми живот. Израснал съм в църква. Баба ми, дядо ми, всички са били част от църквата на бащата на пастор Илия Панов. И сме израснали от малки там в вяра, в отношение на почит към Бога. И дълъг период от време, разбира се, като родителите са ти вярващи, ти ходиш на църква и си част от това общество. Да. Но може би не разбираш напълно. Вярата ти не е толкова лична, а е по-скоро споделена семейна вяра, това, което си се научил. Преломен момент бих казал, че може би имах скоро. Винаги съм бил вярващ, не съм служил винаги, но откакто съм служил, винаги съм бил посветен в това, което правя. Но последните години, няма да влизам в много лични подробности, в семейния ни живот имахме и ситуация, в която сме се молили за нещо, което искаме да се случи, но то не се случва. И в много дълъг период от време обвинявах Бог за това нещо. И си казах, защо, нали, при някой се случва, при нас не се случва, защо, нали, ти служиме, Боже, защо не виждаме резултат. Но всъщност лошия момент е, когато не си обграден от духовна среда, нали, понеже позволих да дойде това семе върху мене на неверие и семе, в което да обвинява Бог за неща, които се случва. Имах период, в който бях отделен от църква, от вярващи от Бог. И когато не си обграден с такива хора, когато нямаш духовна среда, здравословна среда, която да те поддържа, да поддържа вярата ти, и ти се отдалечаваш. И това семе, което е си го посадил, то дава плод. И в дълъг период от време, може би няколко години, не посещавахме църква. Даже жена ми беше та, която настояваше, която натискаше, която се молеше. Аз бях доста по-назад от тия неща. Но скоро нещо се пречупи в мене. В края на миналата година просто Бог започна да работи и да ми говори за това, че Той има план. Че дори да не виждам сега резултат, това не означава, че крайната цел не е там. И се сещам, скоро някой беше споделил в църквата за историята, когато Моисей извежда народа през пустинята. Те можеха за много кратък период да минат до обещаната земя. Да. Те имаха обещанието, имаха водителството, през деня имаше облак с тях, вечерта имаше облак с тях, обувките растяха с тях, но те трябваше да минат за много кратък период това разстояние от изходната си точка до обещаната земя. Но всъщност им отне много години да стигнат там. И когато този човек сподели това нещо, и го усетих много силно дори лично за мен, че аз имам обещанието от Бога. Имам крайната цел, знам къде Той ни води. Но всъщност момента, в който ти трябва да стигнеш от точка А до точка Б, е момента, в който Бог променя неща в характера ти. Защото за да влезеш в обещаната земя, ти не можеш да влезеш със старото си аз. Има моменти на разчупване, моменти, когато минаваш през огън. И знаеш, че за един диамант, за да стане диамант, той трябва да мине през обработка, термична обработка. Той заради шлайфа и да можеш да бъдеш ценен там, къде ще те постави, трябва да минеш през трудния период. Има, да ти кажа, че особено това е, между другото, любимия ми герой от цялата Библия. Може би не случайно носи името му. Наистина, Моисей е бил лидер, който все още, може би, на земята не се е родил такъв. Да изкараше едно цяло племе или народ наистина от робство и да го закараш там, където Господ наистина иска да бъде. Но винаги това, което те отдалечава от това, което Господ има, е винаги непокорството. Мислиш ли, че може би имал такъв момент при теб, в който всичко ти е било там, и обещанието, и облака, и огън, и всичко останало, но винаги точно тъмън да направиш това, което трябва, и винаги си казваш, може би сега не е момента, няма стане? Може би да, може би съм си имал тия моменти лично за себе си, но за мен е много важно да се обградиш, както споменах по-рано, с здравословна среда и хора, които те подкрепят. В момента, аз благодаря на Бог, в момента с съпругата ни сме в една много добра здравословна среда и приятели, които не са токсични. Да, това е много важно. Много важно. И много е важно да изграждаш взаимоотношения, които не са взаимоотношения на фамилиарничество. Здравословна среда, в която хората те подкрепят в молитва, която хората те издигат пред Бога, говорят живота ти. И за мен е много важно да бъдем готови за корекции.
Скоро един приятел беше поснал нещо във Фейсбук свързано с помазанието. И говореше за това, че Господ те помазва, но използва хора, които те коригират, за да стигнеш до помазанието. И малко по-дълбоко беше, не мога да точно сега да го цитирам, но беше много силно. Ами, кажи ни нещо защото по-рано беше споменал, нали, за цялото семейство, което, нали, трябва да бъде в църквата, и ти и аз сме израснали в такова нещо. Кажи нещо за твоите хора, така да се каже. Кажи ни нещо за твоята баба и за твоя дядо. Защото си спомням, че наистина баба ти беше човек наистина на място. Баба ми беше винаги на първия ред и скачаше повече от 20 годишните. Аз едно дали си спомняш? Почнеше ли хвалението? Тя беше... Беше пълна с енергия. Беше пълна с енергия, беше искрена в това, което прави. О, да. И дори като малък да съм я виждал с насмешка. Дори това, което... Защото и двамата винаги сме се така гледали с надсмешка наистина на тия неща. Дори говоря и за моята баба. Винаги сме се смяли заради това, че те, нали, са били толкова жадни и гладни, винаги са били толкова отдадени и така и така. Но мислиш ли, че може би точно това нещо днес липсва на младите хора или изобщо, така да се каже, като цяло на хората, които отиват на църква, но всъщност отиват, освен че е без желание, а просто отиват там, не знаейки защо, или просто отиват заради това, че ще има хубаво хваление? Мисля, че времето, в което живеем, е доста различно от това, в което може би са живяли нашите баби и дядовци, майки и бащи. Липсата на техника. Нали? Да, абсолютно липсата на всички тия неща. В момента ума на един млад човек е ангажиран с TikTok, Facebook, социални мрежи. Всички искат да са инфлуенсъри. Всеки гледа как да прави лесни пари. И от интернет сега ще правя милиони. Това е нещо, което много хваща съзнанието ти и го облъчва. И всъщност, понеже християнството е малко... То е трудно да върви ръка за ръка с модерното. В смисъл, то може, то няма как да не се случи, но то е таинство. Като търсещо съкровище, разбираш ли? Когато търсиш, така един следотърсач, когато търси съкровището, не го намира от раз. Разбираш ли, трябва да изследва, трябва да чете книги, трябва да ходи на локации, трябва да бъде на различни места, докато наистина намери това, което е търсил цял живот. Но имам предвид в това, че може би така да се каже днес, цялото нещо, което ти вече спомена, нали, с техниката, което в момента ни пречи. Защото и аз и ти сме израснали в такъв момент, в който телефоните не са били. Но по-скоро сме били през цялото време навън. Нали, играли сме си с какво ли не. Но това, което се опитвам да кажа, че може би връзката липсва. Разбираш ли, от сорта на това, примерно, дори това, което ние с тебе сме правили преди, сме си разменяли дрехите и сме си деляли храната и всичко останало, но в днешно време трябва да изглеждаш добре, заради това, че това, което си пуснал в интернет, трябва да покаже на всички, че ти можеш, ти си и ще продължаваш да бъдеш. В един момент външното управление е по-важно от вътрешното, може би. За съжаление. И мисля, че точно това там се губи, защото нашите баби, те са ни показали, така да се каже, това, което трябва да бъдеш отвътре. Разбираш ли, че радостта и това да бъдеш с твоето семейство е може би най-голямото нещо, което този свят днес трябва да притежава. Отколкото да бъда отвън на кичен с всичките тия Louis Vuitton, Gucci, Prada и не знам си какво, но всъщност отвътре да бъда сам, самотен и да бъда пълен с болка. Да, може би се грижим повече за външността и за това как изглеждаме пред хората, отколкото за духовния човек, който пренебрегваме, за съжаление. Както ти се храниш всеки ден с разновидна храна, 3 пъти на ден, примерно. Така да по същия начин трябва да храним и духа си. И си мисля, че едно време, може би, хората са били ревностни, с по-малко мъдрост и знание, доколкото днешно време имаме много знания, достъп до много информация, обаче духа го няма. Сякаш живота преди беше някакси по-прост. Разбираш ли? Всичко беше твърде обикновено. Разбираш ли? А на нас мечтата ни беше да излезем навън, за да се видим с други, за да мога да бъде забавно. До днес трябва да преминеш през толкова много неща, всичко да ти е на вид окей. Да. Социалните мрежи са най-големия показател за това, което се случва в душите на хората. Показваш това, което имаш, което притежаваш, искаш хората да виждат колко си добре, а всъщност
И именно вътрешно можеш да страдаш. Покрай тази насока, искам нали, да ме отговориш на това. Щастлив ли човек ли си въпреки всичко това в момента, което заобикаля целия свят? Имаш ли радост в живота? Щастлив съм. Със сигурност съм щастлив, защото вярвам, че когато човек има цел, когато човек има Бог в сърцето си, нали, звучи много шаблонно, но е така. Много често се опитваме като хора да запомняме някаква празнота, с точно което спомена преди малко, с това да изкарваме много пари, за това да имаме притежания. И всъщност това носи някакво удоволствие временно, но вътрешното, истинското щастие се крие единствено в това да имаш Бог в сърцето си, да имаш мир в сърцето си, а то единствено идва само когато Христос живее в тебе. И когато имаш цел, аз мисля, че когато човек има цел и нещо към което се стреми, тогава имаш настървение, тогава имаш нещо, за което да се бориш. Така че бих казал, че съм щастлив, защото имам цел пред мен и Бог живее в мене. Дори да преминавам периодично през трудности, знам, че Той е с мене, пратил е хора около мене, които ме подкрепят. Така че това е най-ценното. За това, което говориш, историята, за която се сещам наистина относно Моисей, докато народа долу се биеше и вече ръцете му натежаваха, имаше тогава хора, които го държаха. Ето защо наистина е много важно средата, която те заобикаля, наистина да бъде изпълнена с хора, на които мога да се довериш, на които мога да кажеш цялата си болка, на които мога да ги помолиш за помощ и те да откликнат веднага. Защото в моя живот, наистина и в живота на моята съпруга, винаги когато сме имали трудности и сме имали нужда от някой, винаги когато звъннем на дадения приятел, без значение колко е часа, той е идвал. Мислиш ли, че днешно време да намериш такъв човек е буквално така се каже дефицит или просто такива хора са неизчезвани, няма ги повече? Не, смятам, че ги има, но смятам, че трябва да бъдем внимателни в взаимоотношенията с хората, защото ние заедно с съпругата ми, семейни и наши приятели, имали сме супер взаимоотношения с хора, в които супер, всичко е много яко, помагате си, взаимни сте и така нататък, но позволиш ли да преминеш една много тънка граница, в която да има фамилиарничество, в която толкова много си знаете всичко, до най-малка подробност, че почвате да се гледате по друг начин. Така че във взаимоотношенията е важно да има искреност, но да има и една такава здравословна граница между вас. И ако намериш духовен човек, който е до тебе, който те подкрепя, който е насреща, както ти кажеш, когато му се обадиш, може да реагира веднага, дръж го. Дръж го близо до тебе, моли се за него. Така, вярвам, че има такива хора, просто не са твърде много, може. Може би не са толкова много, не знам. Защото това, което се спомня в притчи, се казва, че намериш ли верен приятел, той е по-ценен дори от брат. Абсолютно. И наистина вярвам, че като имаме такива хора покрай себе си, наистина трябва да ги пазим все повече и повече. Но това, което казват, нали, че трябва да има наистина някаква граница или черта, в която съжалявам, толкова сме ценни, толкова, нали, се обичаме, подкрепяме се, но ти си до тук повече не минаваш. Може би там повечето хора се объркват и грешат и допускат хората твърде близо до себе си, защото аз съм направил така грешка, за жалост. Допуснал съм хора в живота ми до толкова близо, че накрая гърба ми е бил като от мишена за дартс. Разбираш? И боли. Не, че не боли, боли ужасно, защото мога да ти кажа, че в период на една година, когато Господ ми каза, не дей да го правиш, в период на една година след това, колкото и да се молиш, колкото и да постиш, колкото и да четеш, в период на една година не съм чул изобщо Божия глас, не съм видял Неговото присъствие, не съм видял Той да работи в живота ми заради това, че се доверих на своята си интуиция, която ми каза, помогни им. Разбираш? И след това в период на една година с моята съпруга сме страдали заради това, че сме били по-добри от Бог. Което е не е толкова препоръчително, дори не е изобщо препоръчително, но искам да те попитам едно нещо, в което знам, че ти много обичаш. Как стана музикант? Защо избра музиката? Защото това, което си спомням, дори вчера си говорихме с моята съпруга, че наистина на това, на което ти се възхищавам, е упоритостта. Наистина си доста упорит, защото, скъпи приятели,
Той преди да стане певец и музикант, беше като малко агънце. Защо? Защо като малко агънце? Защото в началото, нали, като тръгна да се занимава изобщо с пеене, гласът не беше, нали, кой знае какво. Но той, нали, започна да пие някакви там неща, почна да ходи на уроци, гледаше клипове там в YouTube и толкова много неща. И смисъл, буквално дори на доста места, на които хората са казали, ама аз имам талант, но не знам как да го развия, не знам как да го развия, много пъти съм дал пример с теб. Защото тогава виждах 1%, така да се каже, нали, талант, но работата му беше 99%, за което наистина се възхищавам. Защото много хора, нали, си мислят, аз имам талант, съм номер 1, но като не работи върху него, след време вече нищо не става. Тъй, че кажи ни нещо повече относно това. И ще започна много по-отдалече. Отдалече в детството ми. Аз не си го спомням лично, но си спомням, че са ми го разказвали баба ми, майка ми и така нататък. Имало служба във вашата църква на пастор Илия Панов и имало гости, американци. Тогава се молили за доста хора и ме кана на службата, ме довеждат мене до проповедниците, там, до говорителите. Те почват да се молят за мен и Бог почва да говори чрез тях и започва да ме пророкува. Това, което са казали, е било, Бог вижда това дете като Давид и той ще хвали Бога с песни. Аз съм бил на 2-3 години. И години след това дори не съм могъл да пея никога. Свидетелство. Започнах да пея, може би като бях на 14 години, 15 години, нещо от сорта. И аз лично започнах от училище, имахме една учителка по музика, тя ме надъхваше между другото. Двама човека бяха в живота ми, които ме надъхваха с пеенето. Един беше майка ми, другия беше учителката ми по музика, не си спомням името ми, наистина, ако се спомняш ти. Не помниш, нали? Вече сме големи. Аз преди това, между другото, бях рапър. Извън шегите. Рапирах, бях писал текстове християнски. Получаваше се. И майка ми такава вика, Цецо, не за тебе това нещо, трябва да пееш. Викам, аз не мога да пея. И във времето така, може би се случиха нещата. Започнах да пея фалшиво, кога правилно. И си спомням и още нещо. Мисля, че бяхме тинейджери пак. Не знам дали си го спомняш това, сега ще върна. Баща ти се молеше за мене и си го спомням много добре. Беше един много силен момент на поклонение и молитва и баща ти ме извика и почна да се моля за мене. Тогава даже мисля, че и тогава не пеех още. В смисъл пеех си така. Не съм бил нито в хваление, нито в служение. Той ми пророкува и каза, че ни вижда мен и тебе на една сцена. Аз хваля Бога, ти проповядваш. Не знам, спомняш ли си го знаеш? Това беше много отдавна, човече. Да, даже тогава той вика, отиди и моли се за Цецо и се молих назад, беше много силно. И сега, във връзка с това, което казвам, се сещам, че сега юни месец ще има събития. Където бащата ме покани, аз ще служа там, ще пея, ще хваля Бога. Ти ще бъдеш на сцената, ще говориш. Сбъдват се нещата, наистина сбъдват се нещата. Така че като Бог ти е дал нещо, мога ти изглежда невъзможно, аз не мога да пея, обаче той ти го е дал това нещо и ако ти го искаш, защото Бог е джентълмен, ако ти го искаш, ще се случи, ако не го искаш, няма да се случи. И оттам започнах, след това понеже пеех, пък исках много да свира на нещо. Пианото беше по-ангажиращ инструмент, защото ти трябва да си го движиш. Викам, какво да се научи, викам, китарата е много готин инструмент, подвижен. Един човек ми подари една много стара китара, разбрицана. И почнах на нея за 2-3 месеца, научих песни. И така и сега в момента, слава Богу, справям се горе-долу добре. Да ти кажа честно, помня, защото в момента, в който дори си спомням китарата, която ти бяха подарили, защото дойде тогава на училище заедно с нея, вика, нали, виж какво ми подариха. И тогава той беше човек, който не мърдеше, разбираш ли, без китарата, но не ходеше никъде. Беше винаги беше с него. Но да ти кажа честно, за такава упоритост, нали, говорим човек, който е до толкова силно, че в момента наистина, нали, повечето от, така да се каже, песни и видеа, които ги има в YouTube, които, нали, ти ги изпълняваш, са наистина доста гледани, доста слушани. И имам предвид, че упоритостта води до такова нещо. Абсолютно, и бих добавил нещо друго, което според мен е дори по-ценно от таланта и упоритостта, която даваш.
може да си най-добрия певец, може да си най-добрия музикант. Ако ти лично нямаш време с Бога, особено за хвалителите става въпрос. Ако ти излезеш само на служба в неделя и това е времето ти, в което се поклонеш на Бога, ти не допринасяш никаква стойност. Защото в крайна сметка ние сме хвалители, ние сме левити, искаме да заведеме хора на едно по-дълбоко място, в което да имат взаимоотношения с Бога, да имат време с Бога. И ако ние не сме били в Неговото присъствие преди това и не сме се подготвили духовно, на къде ще ги заведеш тия хора? Трябва да знаеш пътя, за да можеш да отидеш ти, за да заведеш хора с теб. Така че това е отговорност и за мен да се върна там, откъдето тръгнах. Може да си много добър, но да не носиш помазанието. Помазанието почваш да го имаш и Бог ти го влива в теб, когато прекараш време с Него, когато си в молитва. Така че моите най-силни преживявания, без да съм бил на сцена, когато съм бил долу, са били от не толкова добри певци и музиканти, но хора, които са истински поклонници. Да. И съм присъствал на събрания, в които има страшно добри певци, страшно добри музиканти. И те си пеят концертно, колкото да се справят добре, хората да ги оценят. Ами имал съм такива няколко моменти, в които в църквата, особено последните 8 години, като съм живял в Лондон, имаше един момент, в който една жена излезе, тя не е нито музикант, тя не е нито певец, но наистина чува от Бога. И тя каза, ще го направя с много голям страх, защото взе микрофон и казах, ще го направя с много голям страх и не знам дали ще се получи, но Святи Дух ми каза да го направя. Тя взе микрофона и започна да пее. И песента, която буквално се роди от нея, беше толкова силно, говоря лично за мен. Това, което тя беше изпяла, дори много пъти съм я чула да пее, тя пее страшно фалшиво, но в момента, в който започна да пее, аз бях на земята. И имам предвид, че подкрепям на 100% това, което казваш, че ако вкъщи, във вътрешната стаичка не намериш Господ, след това на сцената няма как да закараш някой, където не си бил. Абсолютно. И относно, много се радвам това, което казваш, защото може би днес, последните няколко месеца много често пътуваме, дори вчера бяхме на едно служение. И имам предвид, че повечето музиканти, които ги срещаме, или така да се каже, хвалители, нямат никаква връзка с Господ. Заради това, че си мислят, че хвалението в църквата е същото както да пееш навън, но просто в църквата намираш по-бързо аудиторията, защото навън не мога да намериш. Това е много вярно. И наистина на 100% всеки един от вас, дори ако сте хвалители или си музикант и служиш в църквата, намери Господ във вас. Намериш ли го във вас, след това, колкото и да се буташ да бъдеш на сцената, самите хора, които виждат Господ вътре в теб, виждат Святия Дух, който се движи по наистина начин, по който досега не са го виждали, те самите ще бутат, качи се на сцената, за да могат да докараш Божието присъствие. Да. Което е съвсем, така да се каже, в наши дни, или особено в нашата държава, е доста трудно да се види, за жалост. Заради това, че хора нямат истинско сърце, да се казват, Господи, ще платя цената, ще стоя вкъщи толкова и толкова часове и ще те хвали и знам, че рано или късно ще дойдеш. И искам да те питам също така, съжаляваш ли заради това, че си станал музикант? Има ли момент, в който си казва, не трябваше да го правя? Не. Аз оценявам призива, който Бог е поставил в живота ми. И това е нещо, което е като движеща сила за мен. Но може би виждал съм в моя живот, виждал съм го на живота на хора, които имат призив да бъдат в хваление, да служат на Бога и на хората с хваление и с музика. Те са много атакувани от дявола. И ако имаш слабо място, точно там ще атакува дявола. Точно заради това трябва да бъдем и духовно подготвени, за да може, защото той неминуемо ще те атакува. Неминуемо ще да иска да те събори, защото ти имаш, както и проповедниците, както и хората, които са на платформата, така по същия начин и хвалители, ти имат отговорност. Ти с една песен, с един тон, можеш да промениш не лично ти, но Бог да използва гласа ти да промениш съдби. И имаме много голяма отговорност и трябва да бъдем наистина духовно подготвени за това, защото то е битка. Да. Хваленето е, докато стигнеш до момента на поклонението, има една битка в началото. Винаги е така. В началото хората са, всеки идва от работа, забързан от ежедневието си, идва на служба и ти, искаш всички вече, почва да се поклонят. Има една борба в този момент. Така че ние водиме битка и ако не сме достатъчно духовни, ние ще паднем. Истина.
хората няма да имат търпение, ще кажат и то да свърши. Да се сядаш. Аз затова, между другото, не ще те прекъсвам. Бяхме си говорили по-рано за героя, кой за мен е герой. Бих дал много примери, но един от великите примери за мен е цар Давид. Човече, може би той е човека, който е правил най-много грешки. Който е допускал, той изпрати как му беше името? Приятеля си, да. Точно така, да бъде на първи ред, за да може да умре и да може след това да вземе жена му. Той е допускал толкова много грешки и в същото време, понеже с искрено сърце се е покаял, Бог винаги го е виждал и казал, че обича сърцето му. Цар Давид е изключителен пример. Аз във връзка с това просто дори не става въпрос за това ти колко си свят, какво правиш ти. Защото има хора, които смятат, че със собствените си дела ще провокират Бог да се движи, нали, или по някакъв начин поне ти си толкова добър, толкова... Не, то обезсмисля това жертвата на Христос. Когато осъзнаеш колко си слаб, когато осъзнаеш колко не ставаш. Той Павел каза в слабостта ми. Тогава се движи най-силно Бог, когато осъзнаеш, и осъзнаването на това колко ти не можеш без Него, без Святия Дух, Бог започва тогава да те използва. Да. В смисъл да бъдеш пречупен, това е, което съм научил, така да се каже, през годините, че колко е по-пречупено сърцето ти спрямо Господ, толкова повече ти използва. Защото през последните особено години Господ наистина по начина, по който започва вече, сигурно си забелязал, но започва вече да събужда хората си, особено в България и в Европа, започват, нали, да се чуват, почти всеки един започва вече да говори за съживление, така да се каже. И вярвам, че наистина това съживление, когато наистина тръгне, хора, които са гладни и жадни, наистина ще го продължат. Но относно за хората, които говориш, нали, за музикантите, всеки един, нали, много иска да бъде като Давид. Искам да свиря като него, искам да съм помазан като него, но може би не са готови да платят цената, която той е платил. Защото това, което той е направил, въпреки че, нали, идва Самуил, помазва, му казва, че ще бъде следващия цар. Той не става цар на следващия ден, става цар близо на 30 години. Толкова много дълъг период от време. Период на разчупване, период на жертви. И къде си виждал цар, който бяга по пещерите, живее навън, бяга за живота си, разбираш ли? И въпреки всичко е устоял до края. Колкото... Това буквално ни показва, че какъвто и грешен да си, колкото и неща да правиш неправилно, стига да обичаш Господ и наистина сърцето ти винаги да вика към Него, винаги има шанс. Абсолютно. Винаги има шанс. Този път има, в който, нали, в момента си говорим, искам да питам нещо, което питам всеки един. И то е, в момента, може би гледат целия свят, 8 милиарда. Мали, много гледаемост имаш ти на тези клипчета. Ще достигнем и до там, брат. Какво би казал на целия свят, който те гледа в момента? Кое е нещо, което Цецо Кушев би казал на целия свят? Бих се повторил на нещо, което казах малко по-рано. Бих казал, че няма нещо, което да може да запълни празнотата, която усещаш, защото тя не се запълва с пари, тя не се запълва с слава, тя не се запълва с нищо земно. И когато си отидем от този свят, всичко, което сме придобили тук, ще си остане тук. Така че това, което бих казал, е да търсиш Бога докато е време, защото може би това време утре няма да е тук. Звучи много крайно, много като откровение на Йоан, обаче е така, ние живеем в последно време. Сега ще кажа нещо, което между другото с бащата, с пастор Илия си бяхме говорили, аз съм много съгласен с това, което той казва. От сътворението, нали, от Адам и Ева до Исус са около 3500-4000 години. От Исус до сега още 2000 години, това са 6000 години. Словото казва, че за Бог един ден е като 1000 години, 1000 години като един ден. Ние живееме в седмия ден. Седмия ден е деня, в който Бог се почина след сътворението. Така че не знаеме, не искам, нали, някой да се плаши, нали, но може утре да дойде Господ. Така че сега е благоприятното време и сега е времето, в което да търсиме Бога, защото, както казах и по-рано,
всичко, което притежаваме тук, ще го оставяме. Ще отиваме там при Бога и ще сме голи. О, да. Гол си дошъл, гол си отиваме. Абсолютно. Скъпи приятели, за мен беше огромна чест, моят скъп приятел Цецо да ми бъде на гости, тъй че сега е момент отново да се абонирате, да коментирате и да споделите това видео. И благодарим ви, че гледахте. До скоро. Thank you, brother. Почва да се молят за мен и Бог почва да говори чрез тях и започва да ме пророкува. Това, което са казали, е било Бог вижда това дете като Давид. Той ще хвали Бога с песни. Аз съм бил на 2-3 години. Взаимоотношения с Бога, да имат време с Бога. И ако ние не сме били в Неговото присъствие преди това и не сме се подготвили духовно, на къде ще ги заведеш? Трябва да знаеш